Днес ще ви представим 10 от най-ефективните природни средства за лечение на упорита хрема и възпаление на синусите, които можете лесно да си направите в домашни условия. Хремата и синузитът са едни от най-често срещаните проблеми, особено през студените месеци на годината. Те често са много неприятни и нарушават ритъма на нашето ежедневие. За щастие, природата ни помага с множество полезни средства, които ефективно се справят с симптомите и помагат за бързо възстановяване. 1. Инхалации с етерични масла. Инхалациите са изключително ефективен начин за отпушване на носа и облегчаване на дишането. Във вряла вода добавяте няколко капки етерично масло от евкалипт, мента или чайно дърво. Покривате главата си с кърпа, навеждате се над водата и вдишвате изпаренията за около 10 минути. Евкалиптовото масло има антимикробни свойства и спомага за отпушване на синусите. Маслото от мента облегчава тежестта в главата, а чайното дърво има силни антивирусни свойства. Тази комбинация ще ви помогне да дишате свободно и ще редуцира възпалението в синусите. 2. Морска сол за изплакване на носните пътища. Това е лесно средство за почистване на дихателните пътища и премахване на излишните секрети. В чаша топла вода разтваряте половин чайна лъжичка морска сол. Водата с морска сол помага за намаляване на възпалението и за облегчаване на нормалното дишане. 3. Мед и джинджифил. Тази комбинация е изключително мощен антибиотик и има силни антисептични и противовъзпалителни свойства. Изцеждате сока от джинджифил и добавяте равно количество пчелен мед. Приема се по една супена лъжица 3 пъти на ден. Джинджифилът е силен природен антиоксидант, който помага за прочистване на дихателните пътища, а медът е отличен помощник за успокояване на възпалените лигавици. 4. Топъл чай с куркума и черен пипер. Куркумата е мощно противовъзпалително средство, което действа върху синусите и намалява възпалението. Към чаша вряла вода добавяте половин чайна лъжичка куркума и щипка черен пипер. Трябва да знаете, че черният пипер подобрява усвояването на куркумата и подсилва нейния ефект. Пийте от този чай по 2 пъти на ден за оптимални резултати. 5. Инхалация с лук. Обикновеният лук има мощни антибактериални свойства и е известен със своето силно действие срещу настинките и хремата. Нарязвате лук и го поставяте в купа с гореща вода. Навеждате се над водата и вдишвате от изпаренията. Лукът съдържа фитонциди, които помагат за намаляване на възпалението в синусите и упоритата хрема. 6. Домашен сироп от чесън. Обикновеният бял чесън е силен природен антибиотик и е много ефективен при лечение на хрема и синузит. Смилате няколко скилитки чесън и добавяте една супена лъжица мед. Оставяте за половин час, за да могат лечебните вещества да се активират. Приема се по една чайна лъжичка от тази комбинация по 3 пъти на ден. Чесънът ще ви помогне да се справите с инфекцията и възпалението. 7. Масаж на синусите с бъдемово масло и етерично масло от мента. Бъдемовото масло е отлично средство за масаж, а маслото от мента има охлаждащ ефект, който помага за облегчаване на напрежението в синусите. Към една чайна лъжичка бъдемово масло добавяте една капка етерично масло и нежно масажирате около синусите и челото. Този масаж помага за облегчаване на дишането и намалява напрежението в синусите и хремата. 8. Инхалация с ябълков оцет. Натуралният оцет е известен със силни противовъзпалителни и антибактериални свойства. Добавяте една супена лъжица оцет към гореща вода и вдишвате дълбоко изпаренията. Оцетът помага за разреждане на секретите и облегчава дишането. Трябва да правите тази инхалация 2 пъти дневно за най-добър ефект. 9. Чай от лайка. Лайката е известна със своите успокояващи и противовъзпалителни свойства. Към ароматния чай от лайка може да добавите малко джинджифил и пчелен мед за посилен ефект.
Лайката успокоява възпалените синуси, но и отпуска мускулите и спомага за спокоен сън. Пийте от този чай 2 пъти на ден, за да подсилите процеса на възстановяване. 10. Черна ряпа с лимон и мед. Тази комбинация е силен природен антибиотик и може да помогне за прочистване на дихателните пътища. Издълбавате една черна ряпа и я пълните с мед, добавяте и малко лимонов сок. Консумирайте по една чайна лъжичка от вкусния сок, който се отделя по 3 пъти на ден. В природата съществуват много ефективни средства за борба с упоритата хрема и синузит, които облегчават лесно и бързо симптомите и ви помагат да се почувствате добре. Когато изпитвате дискомфорт от хрема и синузит, тези природни средства са безопасни, лесни за използване и достъпни за всеки. Упоритата хрема е много често срещан проблем при малките деца. Често тя е резултат на обикновената настинка, но причина за наличие на обилен секрет може да са още и вещества в околната среда като различни алергени. Цветът на носния секрет може да варира от бистър до жълтеникъв или зелен. Заедно с хремата може да се развият и други признаци, като запушване на носа и затруднено дишане, раздразнителност, повишена температура, силна кашлица, болки в гърлото, кихане, нарушения в нощния сън и апетита. Изключително важно за успешното лечение на хремата е родителите да имат търпение. За съжаление няма лекарства или медикаменти, които да излекуват хремата за един ден. За да облегчим състоянието и да ускорим възстановяването в известна степен, може да използваме някои билкови рецепти и домашни средства от традиционната медицина за лечение на упорита хрема при малки деца. 1. Разтвор на морска сол. Както за възрастни, така и за деца, физиологичният разтвор на морска сол си остава едно от най-добрите и безвредни домашни средства за лечение на хрема. Той помага за отстраняване на натрупалата се слуз и почиства носните пътища от дразнители, което значително подобрява дишането. Добавете чайна лъжичка морска сол и чайна лъжичка сода за хляб в чаша вода с стайна температура. Поставете по няколко капки от този разтвор в носа на детето по 3 пъти на ден. 2. Инхалации. Вдишването на водни пари е друг напълно безвреден начин да облегчите дискомфорта при упорита хрема и запушен нос. Това ще помогне за изчистване на секрецията и ще намали кихането. Добре е тази процедура да се извършва непосредствено преди лягане, за да помогне на детето да спи спокойно и пълноценно. Използването на специален уред за инхалация с физиологичен разтвор и ароматни масла също е подходящ вариант. 3. Евкалипт. Евкалиптът помага за намаляване на хремата и свързаните с нея досадни признаци. Той действа като отличен деконгестант и прави носния секрет лесен за отделяне. Поставете 4 или 5 капки етерично масло от евкалипт в топлата вана на детето. Оставете го във ваната 10 минути. Повторете процедурата 2 пъти на ден. Алтернативен вариант е да добавите 10 капки евкалиптово масло в половин чаша топъл зехтин. Масажирайте детето с това ароматно масло, най-добре вечер преди лягане. 4. Лайка. Лайката може да се използва при деца на възраст над 1 година. Тази билка има силно имуностимулиращо и антисептично действие. Антихистаминните свойства на лайката пък допринасят за намаляване на кихането. Поставете една супена лъжица цвят от лайка в 2 чаши вряща вода. Добавете малко натурален мед от акация или лавандула. Давайте на детето от този вкусен чай по 2 пъти на ден. Можете да си направите и домашни капки за нос с лайка. В 100 мл вряща вода поставете 2 супени лъжици цвят от лайка. Покрийте докато течността изстине напълно. Прецедете през марля и с помощта на капкомер поставете по 4 капки във всяка ноздра. Добре е носът да бъде предварително добре почистен от секрети и слуз. 5. Сребърна вода с клеева тинктура.
Широка популярност и множество положителни коментари може да намерите за комбинацията от сребърна вода и клеева тинктура при хрема и запушен нос. Това е изключително достъпна, лесна за приготвяне и много ефективна домашна рецепта за капки за нос. В 10 мл сребърна вода поставете 30 капки клеева тинктура. Поставете разтвора в подходящо стъклено шишенце и с помощта на капкомер слагайте по 2 капки във всяка ноздра. Това се прави по 3 пъти на ден до пълното излекуване на симптомите. Благодарение на комбинацията от полезни ефекти и свойства на сребърната вода и клеевата тинктура много бързо ще усетите подобрение. Комбинацията е подходяща и при хронични проблеми с синусите. 6. Пчелен мед. Антибактериалните, антивирусните и успокояващите свойства на натуралния пчелен мед помагат за намаляване на хремата и свързаните с нея признаци на настинка и грип, като силна кашлица или възпалено гърло. Добавете 2 супени лъжици пчелен мед от липа или лавандула в чаша топла вода и дайте на детето да пие тази топла течност по 3 пъти на ден. Друг вариант е да комбинирате пчелния мед с 1 чайна лъжичка прясно изцеден лимонов сок в чаша топла вода. Дайте на детето да изпие водата докато е още топла. Днес ще ви представим 10 домашни средства срещу силна кашлица, които имат много бързо действие и уникален лечебен ефект. Тези рецепти са лесни и съдържат изцяло натурални съставки, които вероятно вече имате в своята кухня. 1. Чай от бял ръвнец. Белият ръвнец е добре познат от векове в традиционната медицина като билка с мощно противовъзпалително действие. 2 супени лъжици от билката се заливат с 2 чаши вряла вода. Оставя се за половин час да изстине. Пийте от този чай по 1 чаша сутрин и вечер нагладно. Тази рецепта действа бързо и е много ефективна при остро възпаление на дихателните пътища. Лично аз винаги препоръчвам белия ръвнец заради неговия успокояващ ефект върху дихателната система. 2. Рецепта с алоe вера, пчелен мед и черен шоколад. Тази рецепта идеално съчетава полезни и вкусни съставки. Смесете 1 чаша гел от алоe вера, 1 чаша натурален мед и 1 чаша краве масло. Добавяте и 100 грама черен шоколад. Съхранява се в хладилник до 6 месеца. Приема се по 1 супена лъжица 3 пъти на ден преди хранене. Комбинацията е изключително ефективна при бактериални инфекции и спомага за изчистване на дихателните пътища от секрети. Освен че помага, тази рецепта има и много приятен вкус. 3. Руска рецепта за белодробни възпаления. Смесете 1 чаша натурален мед от черна акация или лавандула, 2 чаши смлени орехи, половин чаша сок от алоe вера и сок от 3 лимона. Всичко се смесва добре и се съхранява в буркан в хладилника. Приема се по 1 супена лъжица 3 пъти дневно, половин час преди всяко хранене. Тази рецепта е част от руската народна медицина и има дълбоки корени в традиционното лечение на белодробни проблеми. 4. Печени ябълки с бял тамян. Издълбавате 3 ябълки и поставяте по 1 зрънце бял тамян във всяка една от тях. Печете ги във фурната до омекване. Приема се по 1 ябълка сутрин, обед и вечер, половин час преди всяко хранене. Лечението продължава 1 седмица без прекъсване. Ефектът от този метод изключително ме изненада, освен че облегчава силната кашлица, вкусът е много приятен. 5. Рецепта с свинска мас и коняк. Смесете равни количества свинска мас, мед, смлени орехи и коняк. Приема се по 1 супена лъжица 3 пъти дневно преди хранене. Тази рецепта е класическа и изключително ефективна. 6. Чай от исландски лишей. Тази билка е позната със своето антибактериално и успокояващо действие върху дихателните пътища. В чаша вряла вода сложете 1 чайна лъжица от билката.
Запарете за 10 минути, прецедете и изпийте този чай още топъл, вечер преди лягане. Може да добавите лъжица мед. Продължителността на лечението е от 1 до 3 месеца, но ефектът е отличен. 7. Липа. Залейте една лъжица цвят от липа с чаша гореща вода, след което оставяте да се запари за половин час и прецеждате. Пийте по една чаша преди хранене по 3 пъти дневно. Този вкусен чай е класика при силна кашлица, успокоява, отпуска и улеснява дишането. 8. Черна ряпа с мед. Една настъргана черна ряпа се смесва с една чаша мед. Приема се по една супена лъжица от сока, който се е образувал преди всяко хранене. 9. Рецепта с домашна ракия, мед и зехтин. Смесете равни количества ракия, мед и зехтин. Приема се по една супена лъжица половин час преди хранене. Тази рецепта е подходяща и за възрастни с хронична кашлица. 10. Напитка с мляко, мед и сода за хляб. Към чаша топло мляко добавяте една супена лъжица краве масло, една супена лъжица мед, един жълтък и една чайна лъжица сода за хляб. Приема се вечер преди лягане, в продължение на една седмица. Тази напитка е класическо средство, което използвам винаги при първите признаци на кашлица. Днес ще ви представим 10 от най-ефективните природни средства, които можете да прилагате в домашни условия за лечение на силна кашлица и възпаление на бронхите. Всички средства, които ще видите днес, са изключително лесни за приготвяне и успешно помагат при възпаление на дихателните пътища, при болки в гърлото и успокояват силната кашлица. Първото домашно средство е натуралният пчелен мед. Той има мощни антимикробни и успокояващи свойства, които го правят отлично средство при влажна кашлица и болки в гърлото. За да усетите неговите лечебни сили, трябва да приемате по една чайна лъжичка натурален билков мед 3 пъти дневно, като я оставяте да се разтопи бавно в устата. Можете също да добавяте мед към чаша топла вода с лимон или билков чай и да пиете от тази течност сутрин и вечер. Особено ефективен е медът от черна акация, който съдържа високо количество активни антимикробни вещества. Освен че успокоява силната кашлица, натуралният пчелен мед подпомага и имунната система в борбата с инфекцията. Следващото домашно средство е джинджифилът, който е известен със своите противовъзпалителни и антивирусни свойства. За да си направите вкусен джинджифилов чай, нарязвате малко парче от корена, добавяте го към чаша гореща вода и го оставяте за 10 минути. За допълнителен ефект можете да добавите лъжица мед и малко лимонов сок. Пийте от този полезен чай 2 или 3 пъти дневно, за да намалите възпалението в дихателните пътища и да облегчите болките в гърлото. Третото средство, което ви представяме, е обикновения чесън, който има мощни антимикробни свойства и може да помогне при възпаление на дихателните пътища. Най-добрият начин да го консумирате е в сурово състояние. Нарязвате наситно една скилитка и добавяте малко пчелен мед. Приема се веднъж дневно. Ако вкусът е твърде силен, можете да добавите чесън в супа или ястие, но накрая, за да запазите лечебните му свойства. Чесънът освен, че помага при кашлица и възпаление на бронхите, но и подсилва имунитета и се бори с вирусите и бактериите. Четвъртото ни природно средство е лайката, която има силни противовъзпалителни и успокояващи свойства. Лайката е подходяща за облегчаване на силна кашлица, а вдишване на изпарения от лайка също помагат при запушен нос и възпалени бронхи. Можете да си направите вкусен чай, като добавите една супена лъжица сухи цветове от лайка към чаша вряща вода, оставяте за 10 минути и прецеждате течността. Пийте от този чай по 2 пъти дневно, а за инхалация трябва да вдишвате изпаренията за около 10 минути. Лайката успокоява гърлото и спомага за побързо оздравяване. Следващото домашно средство е куркума, която има мощни антисептични и противовъзпалителни свойства. Можете да си направите златно мляко, комбинация от топло мляко с куркума, черен пипер, канела и малко мед.
Добавяте една чайна лъжичка куркума на прах, щипка черен пипер и малко канела в чаша топло мляко, след което прибавяте и малко мед за вкус. Пийте от тази полезна и вкусна напитка преди лягане, за да облегчите силната кашлица и да прочистите дихателните пътища. Куркумата помага за изчистването на секрети от белите дробове и ускорява възстановяването. Шестото природно средство е екстрактът от мента, която притежава чудесно отхрачващо действие. За приготвяне на чай от билката, добавяте една чайна лъжичка листа от мента към чаша вряща вода, оставяте за 10 минути и прецеждате течността. Пийте от този вкусен чай 2 или 3 пъти дневно. Това подпомага отхрачването и успокоява силната кашлица, като същевременно унищожава бактериите в дихателните пътища. Следващото средство е лимонът, който е богат на витамин С и е силен антиоксидант. Може да си приготвите топла напитка, като смесите сока от половин лимон с чаша топла вода и добавите малко мед. Пийте от тази напитка сутрин и вечер, за да подсилите организма да се бори с инфекцията и да облегчи влажната кашлица. Осмото природно средство е обикновеният лук. Той има антисептични и отхрачващи свойства, които го правят много подходящ за лечение на влажна кашлица. Можете да си направите домашен сироп от лук и мед. Нарежете един лук наситно и го смесете с 2 супени лъжици мед. Оставете да пусне сок за 1 час и приемате по 1 супена лъжица от него по 3 пъти дневно. Това помага за изчистване на секретите и облегчава дихателните пътища. Деветото средство е корен от бяла ружа. Той съдържа вещества, които успокояват възпаленото гърло и облегчават влажната кашлица. За да си направите чай от корен на ружа, добавяте една чайна лъжичка от билката към чаша гореща вода и оставяте за около 10 минути. Прецеждате и пиете 2 или 3 пъти дневно. Билката образува предпазващ слой върху дихателните пътища, който предпазва от възпаление. Накрая, 10-то ни средство е домашния оцет от ябълки. Той има антисептични свойства и подпомага организма при инфекциозни заболявания. Добавяте 1 супена лъжица домашен оцет в чаша топла вода, 1 лъжица мед и лимон за вкус. Пийте от тази комбинация сутрин, за да подсилите имунната система и изчистването на дихателните пътища. Това са нашите топ 10 природни средства за лечение на кашлица и възпаление на бронхите. Всичките могат да се използват самостоятелно или комбинирано, за да получите най-добри резултати. Важно е да запомните, че природните средства не са заместител на медицинската помощ. Ако симптомите ви продължават или се влошават, непременно се консултирайте с вашия лекар. Надяваме се, че тези съвети ще ви помогнат да се справите с силната кашлица и болките в гърлото. Не забравяйте, че здравето ни е в нашите ръце, а природата ни предлага чудесни решения при различни проблеми. Ако тези съвети са ви били полезни, абонирайте се за канала и споделете видеото с приятели.